Кирил Петков, ще каже, ние да даряваме заплати. Кирчо, виж какъв хубав кур имаме тук в гащичките. Хубав, не е много голям така, обаче е хубав, бръснат хубав кур. Ще дам аз моите си пари 2000 евро близо да ги дам. Ти като искаш ги давай, ба, Кирчо, ти като имаш пари ги давай. Жена ти прави козунаци, имаш пари. Кирчо, Кириле, Кирил Петков, така ще намрази народа, че не знам. Това е долна педараска история, ти да предаваш България. Хората са ти гласували доверие, аз не знам, Радев, как може да го даде то за премиер. Ми вие правите сира, бе, как? Вие просто си правите сира и барате някакви пари, барат от някъде и това е. Това е и България, старите хора ги гледам вече в кушоите. Това момче как е завършил в Харвард, аз не мога да го разбера. Той е кое кур да му го навреш, ма той прост. Той прост, той как са завършили там. И Радев как може да го тури тоя Киро премиер, аз не мога да разбера. Ще си давам аз моите и ще му ям на ония кура. Знаеш кога? Ще ме фанат за хуя. А? Мамичката ви деба, дано да гниете вътре, да се въртите червата, да ви излезнат отвън. Благодаря ви, колеги. С това закривам заседанието. Приятен уикенд!